земя, возиме се на земя. Чели мисли, бели думи, пея под слънца лилави и се радвам, че живях. Аз стигам си косата, за да светя в дъжда. Пея под слънца лилави и се радвам, че живя. Може и брадата за мъжете, за да светя в дъжда. Пея под слънца лилави и се радвам, че умрях. И се радвам, че ако и виждате, ще ми подружва с един рок-н-рол от ранните години на Елвис Пресли. Много неизвестен. В смисъл, първите две бяха авторски текст и музика мой, сега това вече не е. И ако искате, може да мога да ви кажа едно стихотворение. Окей. Power and love are God is
Извинявам за думите, които ще използвам. Земята ще издава стон и плач. Дойде убиецът-палач. И всяка сутрин, всеки ден, ще бъде като нощ в плен. А пък нощта ще бъде в кръв и карантия, с камъни от лед, в поразяваща стихия. И всеки в своя дом ще се затвори, безсилен със злото да се бори. Изчадия безлики ще вилнеят, докато всички хора онемеят. Из гносота, докато хората са живи, ще плюскат хлябовете си кирливи. Ала едва ли ще усещат глад, когато виждат брата да изяжда брат. И в подземия галерии бездушници ще се насищат с артерии, с мозъци и крайници от хора, не знаещи какво е той умора. А хората в страх и ужас, не спали с дни, ще искат да притворят своите очи. Чудовища с по пет уши ще слушат тайно хорските съдби. В окови и вериги в плен ще хващат всеки син роден. Жесток слуга на мрака ще го правят, с камшик над людете ще го поставят. А те в мъки и страдания ще пъшкат и крещят в стенания. Ще бъде дефицит водата, ще пият кръв от плъхове из лята. А вместо плодове и зеленчуци, протези от шпиони и куци. А за десерт хлебарката ще се предлага и майонеза от гасеници ще облага. Така в тези времена в катакомби ще се прехранват хора-зомби. Нормалният човек не ще вирее, той в някоя уста на звяр ще тлее. Най-различни болести ще има, дяволът души ще взима. Ето, слънцето се доближава до земята и изпепелява градовете и полята. И жегата е толкова страшна, опекла е цивилизацията нещастна. Хората от слънцето се сличат, слънчеви лъчи до кокъл ги събличат. Кръв съсилена, човеците издишат и започват те на върша да миришат. А пък който някак оцелее, започва под земята да живее. Мръсоти, изпражнения, воня, той предлага днес света. Всичко почва да мутира, антихрист
не ще остави никого на мира. Плач от малките деца в пещерата, не видели нивга светината. Облеклата са им в кожи, на умрели някога вълможи. Тракат кокали мъртвешки по прокъсаните малки дрешки. А какви са техните играчки? На демоните опашки, зъби от змиорки и вампири, кръв от хора смучили и пили. Това е част от бъдещето само. Инак злото ще е по-голямо. Изродите ще се умножат, а чадата ще се натъжат. Следва пъкъл вечен, гдето сатаната е обречен. Там ще бъде гроба му вовеки, отделен от Божиите пътеки. И в пламъци неугасими ще изгарят хората непоклатими. Те избраха с дявола да ходят, на Христос не пожелаха да се молят. Благодаря ви. Внимание,